Идеята на изложбата е вдъхновена от желанието на младите хора с увреждания да работят, да имат доходи, да са независими и да са полезни за другите. Това обясни Красимира Димова, представител на неправителствената организация «Родители в действие». В момента в процес на разработване сме на иновативна услуга, която трябва да включва работа, обучение и социален живот на нашите младежи. Идеята ни е един ден нашите млади хора и деца да бъдат приети във всички детски градини, училища и изобщо в живота. И най-вече и трудовата реализация, да подчертаем, на младежите с интелектуални затруднения. Кампанията, част от която е изложбата «И ние можем», стартира миналата година по повод Международния ден на детето във Варна, като тази година, освен Казанлък, тя ще посети и София, след което отново ще се върне във Варна, за да постави още веднъж въпроса за правото на младежите с затруднения в трудоспособна възраст, на трудова реализация и пълноценно включване в обществото. Извика да се провокира бизнеса, тези, които всъщност дават хляба, за да може да се отворят към нашите деца. Защото винаги се е намирало изход за хората с увреждания. Като се каже хора с увреждания, се има хора с физически затруднения. А нашата изложба изключително показва и искаме да покаже и да стигнем до бизнеса за хора с интелектуални затруднения. Пак повтарям за интелектуални, защото те са тези, които след интеграция от 12 годишно обучение остават в къщи с никаква реализация. Знаете колко е трудно на един младеж, който 12 години се е блъскал да учи и в един момент остава в къщи без социален живот, без доходи и без живот, личен живот. Това е идеята на нашата изложба, да провокира бизнес процеса, да провокира власт имащите, да променят законодателствата, за да могат и нашите младежи да намерят трудова заетост, да намерят пълноценен живот, да имат доходи и да се чувстват част от обществото. Идеята е подкрепена и от Лумус, чийто директор за България Бисер Спиров присъства на откриването на изложбата. Фондация Лумус, която по принцип работи за деинституционализацията на деца, темата за това какво правят децата, че те могат да бъдат пълноценни граждани на нашето общество, да работят дори, е изключително важна тема, защото тя е свързана с интегрирането на всички хора, които имат някакви трудности в обществото, за да бъдат пълноценни негови граждани. На откриването на изложбата присъства и заместник кметът на община Казанлък Цветолина Цветкова. Един от младите хора, част от изложбата, е Михаела Иванова от Казанлък, която работи за Лумус. При откриването на изложбата бе прожектиран нейният филм «Михаела, когато мечтите се сбъдват». Фотоизложбата ще остане в Казанлък до 16 април.